бяхте една хубава възраст. Някои от вас станаха на 23. 23 е много интересно число. Първо е просто. Вие не сте. Сумата от цифрите също е просто. Вие също не сте просто. Сумата от квадратите на цифрите също е просто. Защо толкова говоря за простите неща? Защото простите неща в живота са най-важните неща. Вие просто завършихте факултета. И просто остава това за цял живот. Повярвайте ми, още помня, че съм го завършил. Пожелавам ви успех, пожелавам ви да се борите, да успявате, да не се предавате и пак да се борите. Успех още ви! Всеки абсолвент по свой начин